Нищо, казах я кой да реви след малко, значи се връщаме към теб. С кой? Приятел. Кой не е приятел? Йоан сам. Йоан сам. Ти имат табате. Колки? Не, те са много готини. В смисъл Петя я знаеш. Петя да. А Хуафан, братле. Хуафан се. Какво ще кажеш? И по въпрос. Не, те са много готини двамата. Може да бе, аз да питам не. Абе, аз да му обясня, че са много готини, бе. Ама той ги познава, бе. Абе, хубаво, ама аз... Хуафан. Той е малко. Не се. Защото аз и те ще се изчезнат. Ама аз ще не съм се Арчебате. не искам момчето, че да, вие трите и петия няма ясно, ама... Ние трите и пет. Точно трите, бе. Ние трите и пет. Бе, аз какво направя сами? Не бе, не ще се Защото това е баща ми, който да си е по-майка. Не се ти се присмяш, защото ние какво... Няма проблема, бе. Не, аз няма проблеми да го викна това, ама не искам момчето. Не бе, гарантирам ти лапа за него, какво искаш? Не, принципно, ако може лапа се. Но така, че няма лапа, всички си ги не спимат, тук няма проблема. Защото пък Добре, аз защо не дойде сама? О, сама е, бе. Ке по-рано излизам? Повеждате ме, ли викне? Видите? Не знам. Не, бе, дам сама. Не знам как се това. Какво става? Ма нали знаеш, че нас момчета просто много ниски носи. Но мисли той бял. Не бе, много ясно, че няма. Това, Бе, спокойно е, типа. видях пича и карател пол, тази новати, ама... Спокойно мирен тоши. Спокойно мирен тоши. И това ще рече, че после минава да ги пием Да. Да, бе, и аз. Но това още да се знам. Ай, там са някакви домаци. Но, дето, може да кажа. Не знам дали ще кажеш, Ако беше само Петя, няма ядо. Ама да идва и гаджето и нещо... Не знам, как ти го обясним, бе, те просто не обичам да викам момчето, аз които не познавам. Аз ви знам от 15 години вас. Няма ядо. Добре, само ти викна някакво малко. Чакай само да си... Чули, бе? Ама хубаво е, ама аз има едно нещо, което не знаеш. Какво? Че тук аз съм чепа, разбира се. Ама, вижте, аз не ме сериозно. Не искам. Не знам защо. Не знам, ама не се сърда. Не се сърда? И така. Добре. Те ти какво ти каза името? Не знам. Принципно казва, че си имам калфан. Музей. Теза? Каза, че почти не знам.